Представяме ви едно страхотно данско бижу Casio G-Shock GMS 2100. Това е един спортен и ежедневен часовник с кварцов механизъм и стъкло от минерал. Корпусът и каишката са изработени от полимер, а дисплей е комбиниран и с цвят на розово злато. Каишката е черна, а часовникът е водоустойчив до 20 бара. Теглото на този часовник е само 55 грама, който е конструиран да издържа на удари и вибрации. Този часовник също поддържа световно време, което показва едновременно часа в 29 различни града и области на света. Също така има хронометър, автоматичен календар, 12-24 часов показател, таймер за обратно броене, LED индикация, 5 всекидневни аларми и почасов сигнал. Електролуминесцентният панел осветява равномерно целия дисплей на часовника и осигурява лесно разчитане, възможност за спиране на звука, издаван при натискане на бутоните, отместване на стрелките в случай, че са закрили видимостта към някой от малките дисплеи. Този страхотен дамски часовник би се съчетал с почти всяко едно облекло на нежната половинка. Страхотен подарък за дамите. Вижте още такива модели в нашия сайт CasioMag.bg или в TikTok профила ни.